Здравейте, не започваме пак с Майнкрафт. Тук през вечерта направо... Гадост! Защо съм под вода? Аз съм жив. О, да. I'm alive. В миналия епизод бяхме търсили къщата си. Нашето екшън пътешествие с моята камена кирка Боб. Как Боб? Вече мога да правя, мисля, че мога да правя клипчета до 30 минути. Само, че няма да са на Майнкрафт. Ами, например, нещо си. Не знам. Не съм измислил още, но вече мога да качвам клипчета 30 минути. Ако се намеря къща... Какво ще изгубя? Това една къща беше направо. Не бе, спри бе. Да, може би, знаете ли какво? Ще направя... с Minecraft Table. Ще почна да справя къща на някакво друго място, ама... Само да стигна до някакво хубаво място. Ще тук на пясъка. Бре, може малко по-равно да го бях. Ау. Сега просто най-лямото изкачване от света. Познавате ли го? Ау. Какъв късмет просто да копаеш и идваш. Ако искате да гледате повече клипове и по-голяма активност, проверете каналите Neymar 11. Това по друг начин се пише, но ще го напиша в описанието. И Dan Games BG. Добре. Колко добре сега. I'm alive. Любимото ми от Майнкрафт. Така че ще направя за принцип това, ама. Обръщайте внимание на стария Никсич. Празе. Скачащо. Ето тук ще бъде моята къща. Ау. Да. Има дървета. Има пещери за експлор. Гледайте оцеляването. Лак. Гадост. Гледайте оцеляването на Глиус. В реалното Майнкрафт. Взимаме дърво. Какво да? Това дърво? Значи нормалното. Колко блок? Тук ще почна. Но навсякъде го има. Добре, стига си лагила. Топа игра. Тук ще почна. Тук ще почна. След 4 блокчета са достатъчни. Кликни момче.
Не искам се прибия като куче. Може да има по-тъп човек от мене. Всъщност не. Аз не съм тъп. Добре се. Кой блок съм? Добре, ако нещо остане, ще продължа. Си видите. Сега почваме тук. Насам. Имаме и пясък за прозорци, пясък за прозорци, пясък за прозорци. Даже и тук има. Значи се, колко бокса. Седем. Тук съм направил. 5, 6, 7. Пир. Всичко точно трябва да съм там. Пък може да се получи и на Майнкрафт. Толкова време. И аз си, нали, тук си продължавам като най-големия пич. Ай, стигам. За едно блоче. За едно тъпо блоче. Направите да слезна. Да го щупя. Не направих долу горната част. Без основите, но така, сега ще отидем за дърво. Само един момент. Опа, спокойно цялото дърво. Така, няма страшно, дами и господа. Чакам с моя меч. Не. Аз имам брадва! Еее! Така, тук, защото искам съм кафела дърво. Сега, нали, тук е видео и трябва да сме малко по-подредени, защото значи като искам просто къща и изобщо не тук бяло всяко дърво вземам. И аз забравя да си като хората. Извинете. Простете ми. Така. И това е в гората. Да, сам е да. И коблестон. Това може би в следващия епизод ще влезнем в някоя мина. И там бях гледал някаква пещера, се няма го видя от дървото. И сега представяте ли си? Такова дърво събираме, че назади къща ми е. Илюминати. Кравичка! Чаме пясъчното място. Не насам ми къщата. Да, и там кефиче. Лича малко на пенисно, няма нищо. О, аз всичко съм си направил.
да събираш. Ето да става кучета. Как го правим ние? Май. Сгоре. Ако някой не знае Rust Games, гледайте го. Това не е мой приятел. Но един много як ютубър. Който от сега казвам, не качва на Майнкрафт. Той мрази към Майнкрафт. Мрази. Ето в онази пещера, ето е позад. Кой пещера? Извинете за малко,